Здравейте на 23 февруари с Култура БГ. Какво сме подготвили днес, веднага ви казвам. Биг бендът на Българското национално радио и Вики Алмазидо подготвят заедно концерт, посветен на 85-та годишнина от рождение на толкова обичаният ни Милчо Левиев. При нас са Вики Алмазидо и Тони Дончев. Добре дошли. Добре, завари. Много се радвам, че ще говорим по тази тема. Ще ни гостува и Параскева Джокелова, с която пък ще говорим за ролята и в сериала на Българската национална телевизия «Вина». Ще ви разкажем и за 11-то издание на Националната награда за детска литература, детска книга по-скоро, Бисерче вълшебно, заедно с Вал Стоева. А сега питаме Александра Гюзелева какво ни е подготвила. Здравей, Дими. Малък градски театър подготвя, зад канала подготвя премиера. Портокал с часовников механизъм. Доколкото разбрах от актьорите, много динамичен, наситен спектакъл в рамките на 120... на час и 20 минути. Ние малко по-късно ще видим отказ от репетицията. И ще се срещнем с режисьора Стайко Мурджев. Ще си поговорим за това какъв текст е използвал, защото известният роман на Антони Бърджес, самия автор прави драматургична версия по текста, дали това е използвал Стайко Мурджев. Познаваме и филма, разбира се. Така де, много въпроси за този познат, за това познато произведение. Благодаря ти, Шани. Ние оставаме в сферата на предстоящият концерт, посветен на 85-та годишнина на Милчо Левиев. Еми, Вики, с вас започвам. Дето сте вика От първа линия с прекрасния Милчо и с това, което правите наистина страхотно, заедно с Биг Бенда и Тони. Разкажете ни повече въобще за цялата инициатива. Деца, вика да започнем по хронологически. Хронологически. Аз мога да кажа, че Милчо на Рояла остави три папки, които смяташе, три проекта, които смяташе да направи. Полузапочнати. Първия миналата година го направихме, Соната 57, да. Антони участва там, много музиканти. Втората папка беше филмовата музика, да се извадят темите, да се направят под формата на песен и да се изпеят на български. И тази година и това се случи. Ние ще го представим в няколко варианта, разбира се. Единият вариант е с биг бенда, аранжиране за биг бенд песните. И свирени само. Аз ще изпея само две от песните, които са аранжирани и за глас, но повечето са направени за биг бенд. Но предстоят и представения и с други формации филмовата музика на Милчо. Милчо имаше невероятна филмова музика. Не знам колко от нашите зрители. Искаш ли да кажа нещо интересно? Да. 1963 година. Как започва Милчо филмовата си кариера? Крум Кълъчев и Любо Борисов, Камилата. Да. Режисьор Ангел Вълчанов. Рангел. Рангел. Търси се спомен. Търси се спомен. Да. И един приятел, който е информиран за всичко, нашия Иван Минчев, каза: и кажи на момчето, че сценария е на баща му. То момчето знае. Сигурно, да. Но това наистина е първата покана на Милчо, за да свири на в филмова музика. Всичко се е случило в едно студио на едно неакордирано пиано, но на Рангел много му е харесало и казал: да, аз точно това искам. Като номер е било. И то така е останало. Въобще не са влезли после в студио. Целият проект, да не размивам разговор, но целият проект е Милчо всъщност се озовава в един капан. Той е експериментален филм, който първо се снима точно без сценарий. Сценария се пише по картината, след което в вече така направеното, монтирано, се пуска на Милчо и на Камилата. И музиката се пише. И музиката се импровизира на място по картина. Точно така, да. Да. Е такива неща, прекрасни хора, прекрасно поколение, експериментатори. И вече той след това направи наистина... След това, да. Страхотни. И, както казва Иван, култови филми. Понеделник сутрин, няма нищо по-хубаво от нощно време. Много, много филми. Горещо пладне, Осмия. Осмия, точно. Опасен полет. Отклонение. Стоя хубав блуз, отклонение. Горещо плат. Да, да. Това е страхотно, Не е позната, наистина не е позната. Не е позната извън контекста на филма. Да. Това па да не говорим. И така, че много, една или две теми само са познати всъщност. Точно така. Ето, Маестро Дончев, както е и примерно няма нищо по-хубаво от Лошото време, който е много идеологически филм, а музиката е... Тя дава друг контекст въобще на случващото се.
Не случайно, да разбира се, Методи Андонов. Георги Минчев е пее в филма. Точно така. Как така, включете се естествено в нашия разговор с Вики. Да кажа какво удоволствие да се работи тази музика. Освен всичко и заради това, защото аз имам много така пряка връзка с киното, семейно. Семейно, смея да кажа, че... Имате всички основания. Поздравяваме господин Кирил Дончев от сърце. Точно така, който стана оня ден на 87 години. Честити му от сърце, леле, майко, страхотно. Освен това също имам филми. Имате. Така че това ми е много близко. И наистина тази музика заслужава един нов поглед, заслужава да живее. Тя е със същите достоинства, както всяка една друга инструментална пиеса на Милчо или вокална, или която и да е пиеса, написана за, по друг повод, за друг състав. Така че това ще се включи към останалите класически произведения на Милчо. Точно така. А от класическите, кои подбрахте, защото Милчо има така да, доста бездънна да палитра от произведения. Това е само филмов. Това е само филмов. Целият е само филмов. Да, да. Ах, че хубаво. Да, защото аз през цялото време и като четох станах с убеждението, че и от класическите му. Да. Не. Това е друг проект, друг албум, който пак... С участието и Дантони, и Соната 57. Там пък класика. Идеята му беше, нали, да извади темите от класически произведения и да се изпеят. Да. И те се пеят за първи път. Никога не са пяли. Великолепно е това нещо. Това великолепно беше страхотен албум, да. Това е както и тук сме си говорили с нали, хора в филмовата музика. Една последните възможности да създадеш класическо произведение с дългия разказ. Точно, така, да, и това е пък и за музикантите. Предполагам истинско удоволствие, макар че само си представям каква работа е било с аранжирането. Да, ето като каза аранжирането, да, задължително трябва да споменем. Работата на Васил Спасов. На Васил Спасов, да. Наш близък приятел на бенда работи вече доста години с нас. Не случайно. Не случайно работи, защото той успява да намери този съвременен език, който за мен е, много е изключително важен. Аз винаги съм държал оркестъра да бъде в днешния ден. Така че Васил Спасов свърши една прекрасна работа. И надявам се, че хората ще оценят това нещо. Еми, би трябвало. Да. Това е всъщност едно усъвременяване на класически произведения, които влиза един прочит, нов прочит, което е, да, което е прекрасно и браво. Милчо направи един албум Quiet March, соло пиано, пред приятели в студио, жив запис. Направихме два албума. Единия беше с мен, Нина се казваше, а другия беше Quiet March. Две от пиесите от този албум сме включили в албума всъщност, защото ще излезе и албум. Там обаче е аранжор Валери Костов. И там сме включили две пиеси като бонус, които Милчо свири. Писмо до Америка и Chickpeas. Две много любими негови теми. Въобще ще слушаме филмовата музика тая година. Слава Богу, това е... Аз обожавам, това е едно от най-хубавите неща. И въобще и в българското кино има филми, които е така са преминали през историята без никакво значение, за разлика от филмовата музика към тях, да, която се е превърнала в тотален хит. И това е... За съжаление, може би, за киното. Аз мисля, че години, точно 60-те години в филмите, и не само Милчо, но и други композитори, са започнали точно да вкарват леко джазовия елемент. Да, и как леко, то направо е... Да, и започва да става много такава хубава, елегантна музика. Много интересна. Както е при Милчо, така и другите от поколението. Сега да ги изборям и Жорито Генков и това, които са свързани, Тибука, Бет Дончев. Да, точно, да. Те, за разлика, пак казвам, от процесите в киното, което или е много идеологическо, или е по-така, или е затормозено от някакви други проблеми на развитието на авторите, музиката успяваше да бъде адекватна на световните тенденции, да, в музиката, така, което е забележително. Защото никой не може да каже какво точно казва, абстрактно. И пак се заяждаха много, пък с Милчо да не говорим. Може, да, с джаза имаше заяждане. Да, доста. Особено е, ако е кръсти антивалс. Да, да. Ама примерно. Защо анти? Да. Защо е това отрицание? Какво? Да. Анти?
Тая дума. Сега, Милчо, разбира се, толкова много работи е свирил, създал, композирал. Имаш ли така в така последните десетилетия, да го наречем, от живота си, интереса му към филмовата музика? Защото това е важен въпрос. Мечтата на Милчо, която той и до края казваше, няма да я осъществя, да се занимава пряко с кино. Той казваше, аз исках много да се случи в живота ми, да режисирам кино. Но... Вижте, аз не знаех за тази имаше невероятна слабост. Невероятна. Той, като гледахме филми, той се интересуваше режисьори, камери, музики, всичко, всички подробности, знаеше книги. Вкъщи имаме огромни енциклопедии за филми и филмови музики, но и филми, да. Актьори, режисьори. Много, много го интересуваше цялото това нещо. И както той казваше, двете открития на миналия век. Джаза и киното, казваш. Двата феномена. Двата феномена на... Да, в изкуството говорим винаги. Да, няма спор, да. Така че имаше изключително отношение въобще към това понятие кино. И разбира се, музиката. Много е жалко, че никой не го е използвал в един много дълъг период. Говорим и след промените, като дойдоха. То нямаше много кино, разбира се, през 90-те, трябва да призная. Трудни години. Но въпреки това да имаш Милчо Левиев, те да знам. Да, наистина. Аз вчера слушах темите. Но ето сега вече случи се, така че от сега вече започваме. Да, да, да. Прекрасно. Правите ли планове този концерт да излезе извън... София. Правим планове. Поначало при нас в радиото това е така планирано, защото много често концертите се случва само веднъж и никога повече. Ей, това и би било грехота. Именно. Това е грехота. Да, и затова сега вече мислим концертите да се мултиплицират. Най-малко в регионалните радиостанции, там където има БНР. Там има и малки зали на много от местата. Да. Така че съвсем спокойно. Деца вика Пловдив, ей го къде е, защото за Милчо да не се направи в Пловдив, извинявайте. Така. Няма да се разберем. Да. Аз там ще правя нещо, но айде ще говорим по-късно за това. Винаги сте добре дошла, знаете, с голямо удоволствие. Утре пак ще дойдем. Да, ми разбира се, защо не. Не, че имаме място, но вие си елате. Да разкажем конкретно кога ще да поканим... зрителите. Да, това е до вечера. Така. 19 часа, първо студио на Българско национално радио. Прекрасното първо студио. Да. Да заповядат нашите зрители в Българското национално радио. Прекрасна зала, прекрасната музика на Милчо Левиев, свързан с киното. Какво по-хубаво за днешния ден. Благодаря от сърце. Благодаря. Ние благодарим. Връщаме се при Александра Гюзелева. Дими, а ние вече сме с Стайко Мурджев в очакване на премиерата на 24-ти Портокал с часовников механизъм. След малко ще видим и отказ от репетицията, за което предварително благодаря. На добър час. Какво използвате като основа? Дали романа, дали сценичната версия на Антони Бърджес или пък ваша версия? Здравейте, и аз ви благодаря за този разговор. Използваме най-вече романа на Антони Бърджес. Там е извора, от който така черпим цялото. Антони Бърджес прави след това своя драматургична версия, след романа. Драматургичната версия е малко преди всъщност филма на Кубрик. Използваме и нея. Един хибрид между романа и между сценичната версия на самия Антони Бърджес. Знаете ли къде е поставена сценичната му версия? Тя е поставена на много места. На много точки по света и изключително много се поставя и до ден днешен си играе на много места и с голям успех, надявам се, при нас също така. Познато произведение, вярвам, за нашите зрители, но след малко ще поговорим за темите в него, пък за тези, които не са чели, не са гледали до този момент. Дали можем да видим отказ от репетицията? Разбира се, с удоволствие. Начало! Очин сирис и да справя на братлета. Това, което го правя, го правя, защото ми харесва да го правя. Well, hello, братле! Here we are! Узабочихме се, седим си ние, waiting тебя, drinking alcohol и си thinking, че можеш да се нацупил за something. Та рекоме на дом на крака при теб. Is that right, boys? Right! Sorry.
Нещо ме понаболяваше головата, рекох да поспя. Но ето, че отново сме вместе, за каквото ни предложи бездънната нощ, нали? Стой за голубола ти, братле! Може би от прекалената работа на стария компютър. Раздаваш заповеди наляво, надясно. Въвеждаш ред и дисциплина. Сарказмът, ако така се казва, не е много подходящ за вас, my little friends. Я по-добре кажете какви ги мътите зад спящи ми гръм. Но скажи, Дим, как да го разбирам този коски смайл на фейса ти? Това е част от новия ред. New way! New way! Я да чуя. Ами сега без да се обиждаш, Алекс. Обаче в някои неща ние вече искаме демокрация. Mm-hmm. А не само ти да диктуваш какво да деламе и какво не, нали? Добре, не бе да се обиждаш, не? Няма място да обиди вече, Алекс. Сега въпросът е кой дава идеите. И какви идеи има? Цялата работа е в древните неща. Little things. Защото вече не сме деца, братле. Is that right, boys? Ready? Давай, татъка. Искам всичко да чуя. Щом хочеш всичко да чуеш, служи тогава. Скиторим си ние много. Свиваме от тук от там по нещо и в края на краищата да изкараме плана в жалка шепа манкизи. А Уил англичанина разправа пара на буцата, че може в сел да продаде, което успеем да кепим. И злато, и диаманти. Така значи, и от кога се сдушите с Уил англичанина? Ами аз го навестявам от време на време. Миналата събота, например. Аз имам правото на своят private life. Is that right, друзья? That's right! Големи мъни могат да паднат, Алекс. И какво ще правиш толкова големи мъни? Джорджи бой! Притрябва ли ти кола? Сягаш си и си взимаш. Но трябва да ти мангизи. Бъдеш ли обдаветата? Какво изведнъж ли прихвана да ставате мръсни капиталисти? Ама ти sometimes мислиш и дърдориш като рибьонък, Алекс. Тази вечер сме на Болшой тераж. Казах! Well, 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 какви сте ми инициативнички? Окей, я стига съм ви учил. Я по-добре кажете, какъв е плана, Джорджи бой? Първо любимото молоко. За поцилка. Да се понаточим маленко. Нали за first time няма да си ни лидер? Ти четаш, мислите ми, аз тък му смятах да ни поканя в любимата ни дърта корова да изпием по едно. Не, добре. Години, Свети Георги. Чоп-чоп! Добре, много ви благодаря. Чакаме Леонид Йовчев да се присъедини към нас. Една сцена, в която насилието започна да се усеща в началото и след това се доразви това. Ще дадем малко възможност да си поеме дъх. Леонид, здравейте. Коя е основната тема, ако можем да кажем, насилието, жертвата, насилник? Какво в това произведение? Темите са много. Разбира се, основната тема е темата за злото. Но тук злото е разгледано в един много по-висок и в един много по-сложен смисъл. Злото е разгледано като право на избор, като личен избор. Не като нещо, което е извън теб или нещо, което ти не владееш, а нещо, което ти преднамерено избираш. И тогава ситуацията с избраното зло, с пожеланото зло, това да бъдеш... ако мога да се изразя така в тона пиеса Living Hell, едно такова истински ад да бъдеш ти самия. Ако това е твой личен избор, пиесата обговаря именно и спектакъла имаш ли право на този личен избор или не. Това е нещо, което доста беше много притегателно за мен в самия материал, още от самото начало, че той унагледява злото, осветява злото в една през една много по-сложна призма, отколкото сме свикнали да така да го мислим и да го живеем. Да, разбира се, и от тук вече идва и въпросът, който следва веднага след това, доколко човек има право на избор, тъй като и тази тема е много сериозна, разгледана в самата пиеса и представлението ми се струва. Защото избора на зло, когато човек има възможността да избира, е един сложен въпрос. И втория сложен въпрос, който идва веднага, а реално, доколко имаме право на избор във всяка една ситуация, което винаги си е бил въпрос. Има си цели философски дебати и доста дълго време. Голям въпрос. През какво преминава вашия герой, Алекс, главния герой? През ада. Първо, той води ада със себе си, като че ли
Той е човекът, който олицетворява самото насилие, израснал в такава среда до някъде, работническа, може би, както описва Бърджис, на хора, които живеят в явно един свят, който е не идеалния за хора, които трябва да работят и да изкарват пари за прехраната си, явно няма време да се занимават с децата си, свят, който децата са изоставени абсолютно на улицата и на обкръжаващия ги свят, който не е достатъчно добронамерен към тях, тъй като се обърнал изцяло към печеренето на пари, към капитализирането на печалби. И децата, които растат без подходящо образование, грижа, любов и сигурно всякакви други още необходими съставки, за да се образува един човек приличен, за да стане културен. Та той носи със себе си цялото това насилие на един такъв свят и се сблъсква вече там с институциите, които от друга страна очакват, че тези хора, които растат в едно общество, за които институциите не желаят да се грижат, тези хора, те смятат, че те трябва да са готови, а това, разбира се, е пълен абсурд, тъй като ако ние всички нямаме грижи за всеки един от нашето общество и казваме това е отговор за някой друг, то тогава ада идва и после се чудим защо така се случва. Та, това му се случва на Алекс. Той самият, надяваме се и публиката ще види, през него ние виждаме учудването на един такъв човек, който попада в тази институционален ад на очаквания, които той въобще вече не може да изпълни, как въобще вече не може да функционира в едно общество, където към него има високи очаквания той. И тогава открива насилието от другата му страна, разбира се. Само за да обобщим, преди малко казахте злото по един начин, по който не сме свикнали да бъде разглеждано. През каква призма? Ние сме свикнали винаги да противопоставяме на злото доброто. Тук обаче Бърджис изгражда един свят, в който добро няма. В който доброто е привидно. Той е просто маска на следващото зло. И той задава един такъв огромен въпрос с тази своя дистопия. Какво правим? Как оцеляваме? Как живеем? Ако живеем в свят, в който няма добро. Ако няма добро, има ли зло всъщност? И въобще тези категории валидни ли са? Защото ние с актьорите още в самото начало на анализа, ние достигнахме до една такава теза, че всъщност той изгражда един свят, в който, как се казва, който лишава от категории добро, зло, черно-бяло. Всичко е такова, каквото е и ти просто трябва да се справиш с него, както можеш. По особен начин този свят напомня на нашия свят. И за това мисля, че е много актуално. Освен това, разбира се, и насилието. Ако има лошо насилие, зло, ако насилието е лошо, следователно предполага се, че ако има зло насилие, трябва да има и добро насилие. Това е доста притеснително. Ако започнем така да определяме насилието като зло или добро, тъй като може да се окаже, че има и добро насилие. Така че, може би, да. Къде е мястото на насилието в някаква сравнителна и морална, някаква каква категория, какво е това нещо въобще? Дали въобще има място? Да, да не объркваме понятията, може би. Добре, много ви благодаря за всички усилия и за да видим откъс на живо, защото това технически не е лесно и за и телевизионно, и театрално. Благодаря ви много. На добър час на премиерата, 24-ти, следващата дата е 4 март. Благодаря много. И ние благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Успех на спектакъла. Ние сме в студиото с Параскева Джокелова. Ще си говорим за нейната роля в вече, смея да кажа, много обичания сериал на Българската национална телевизия «Вина». Добре дошла. Добър ден. Колко е хубаво да си говорим по хубави поводи, защото, нали, по традиция в българското общество се говорим лоши неща. Там сме много силни в изразяването на негатива. Да се, а пък ние с вас ще говорим за позитива. Да. За вино, за вина. За вино, за вини, вътрешни, за красива природа, за качествена режисура, добра актьорска игра. И е такива ни неща. Ще се опием, най-образно казано, от това. Поне ще инспирираме хората да си налеят до вечера хубаво вино и да гледат поредния епизод. Точно така. Ето, къде си говорим, проблем. Може ли да стане хубаво? Може. Може. Ето, това е доказателството. Въпреки, че ви имате трудна съдба в сериала.
Трудна не бих казала. Мисля, че всички хора минават през подобни перипетии в семейния си живот. Аз не. Моля. Аз казвам за повечето, да речем, че достигат в едно, на едно положение в семейния живот, в който се поразминават хората. Еми да, това разбира се, това се случва на всеки и ето ти това пък е и достойнство на сериала, защото той разказва неща, които повече или по-малко преминават през животите ни. Хората могат да се припознаят в много от героите. Точно така и мисля, че това е така голямото достоинство на разказа. Не ми беше много интересно, четях коментари за моята героини. В първите серии имаше много възмутени жени. Как може тази жена да стои така и да търпи? Направо ми бяха сърдити. Малко посока мито, а то не е. Живота е малко по-сложен от плаката. И така, можем да ги зарадваме, че героинята ми се еманципира и започва да взима нещата в свои ръце. Мисля, че се видя в последния епизод и има и на къде да се развива. Това, как се казва, предстои. Има още серии да се видят. Когато започвахте работата по този проект, предполагахте ли, че той в крайна сметка ще така спечели? Смея да кажа, наистина, в момента това е един от най-обичните сериали генерално. Ами надявахме се. Най-малкото тръгваме да правим един филмов проект, един сериал с желанието той да бъде одобрен от публиката, да бъде заобичан. Да. Така че надявали сме се, компонентите ги има. Добрия сценарий, добрата режисура, добрия каст, мястото е вълшебно. Наистина. И Българска национална телевизия ни даде достатъчно спокойствие да работим качествено, защото това е изключително важно. Повтарям го вече за кой ли път, че кино просто не се прави на бегом и с малко средства. И мисля, то винаги може и повече средства дори на това, но разбира се, че Националната телевизия дава все пак една база. Но имаше го спокойствието да погледнем сцените, да репетираме, да се ориентираме в това къде са героите ни в съответния сюжет в този момент. Нека да кажем, че това не е никак лесен за снимане сериал и филмов проект също. Това е локация далеч извън столицата. Да, това е голям проблем за повечето от екипа и тъй нататък, и тъй нататък. От една страна е трудно, защото трябва да направиш логистика. Имаше през цялото време летяха коли до София и обратно. Аз тичах и снимам до 1 часа. След това ме карат към София, където имам представление. На другата сутрин пак се връщам. Това го правеха непрекъснато с всички колеги, защото се снимаше в период, който имаше представления. Но от друга страна пък това, че се изнесохме от обичайната си среда, това че попаднахме в командировка, така да се каже, ни позволяваше да се концентрираме само и единствено върху работата си. Също, ако искате ако прецените, че да разкажете за отношението си с колегите на снимачната площадка, извън снимачната площадка, защото зрителите ужасно много се вълнуват. Нали знаете, има едно такова общо усещане, че снимането на кино е едва ли не едно разгулно пътешествие, в което всички страшно много се веселят, купони до зори. Дори не могат да си представят за каква усилна, чудовищна работа става въпрос. Имаше дисциплина. Някои от колегите, в зависимост от това кога снимат, трябваше да стават рано сутрин, да снимат по цял ден, това са 12 часа, изключително изтощително, защото ние снимаме в един ден сцени от различни епизоди, да речем блок от 3 епизода се снима наведнъж. И това означава, че ти за този ден сменяш изключително много сцени, костюми и така, работа си е, тежка работа е. Но пък, от друга страна, за мен беше удоволствие. Основно с Мишо Билалов имам сцени, както се вижда. И разбира се, с Елена. Ето, с Елена. Много лесно се работи. Не сте снимали с нея, нали? Да. С кого? С Елена. С Елена не съм снимала до сега, но пък бяхме в една гримьорна в Народния театър. Работили сме на сцена. Голяма близо, но за първи път снимате. За първи път снимахме, да. Прекрасна, уникална актриса. Прекрасна е. Много харесва. Еленка, но и за Мишо искам да кажа, че много лесно работехме. Много е... Много бързо и лесно влиза в сцените. Много рефлективен. Това е изключително важно.
Имахме от време на време сблъсъци, но... Е, хубаво. Не с него, с режисьора обикновено се случваха, защото той имаше някакви изисквания към нас, но това е нормално в края на краищата. Целият филмов процес е едно постоянно надиграване, така че... Примерно хубаво беше, че когато снимаме до късно вечер, имаше едно заведение в центъра на Сандански, където собственичката беше готова да ни изчака да свършим снимките вече след работното време, да е приготвила храна и да можем да вечеряме и ние, о, не само. Е така де, да. И в комбинация с хубавото вино и прекрасните локации, чудесните домакини, мисля, че имахме всички условия да работим спокойно. Да, то си и личи, и самия разказ е така, спокоен, което да. Е изключително. Интересно е, че сега съвсем скоро някои от колегите бяха в района по повод празника Трифон Зарезан и казаха, че местните усещат нараснал интерес към мястото. Да. Освен това, в местните ресторанти премахвали във винената листа чуждите вина. Предлагали само български. Супер. Което е прекрасен бонус към всичко това, което сме направили. Ами, това между другото, нали, той има цяла философия на киното и виното, която върви в световен план. И е много често, и, примерно, след филма Отбивки, например, целият този район, в който се развива действието в Америка, той се превръща в култов статут. Тези места, които се обикалят, има турове с огромно посещение. В момента също има в Мелнишко-Сандански край такива, така че хората могат да отидат и да видят на място. Да. Особено сега, пролетно време, е прекрасно. Еми, по всяко време на годината. Става горещо през лятото. Е, горещо, има къде да се скрие човек от друга страна, от горещината, така че... Но наистина и пък, не така, за финал, за няколко думи за тези домакини, които от Вила Мелник, мисля, че се казваше, да, да, по спомен, които все пак, това е много важно да имаш това спокойствие на... Те ни изтърпяха. Е, това е, защото нали, това са варварите търпение, дойдоха, да, това е кинаджийски екип. Киното да ти дойде вкъщи, не го да пожелавам Господ на никого. Да. Но те ни изтърпяха с много любов и продължават да ни се радват. Което е хубаво. Много е хубаво да... Просто да ги поздравя, да изкажа своята почет, защото всички знаем какво е... какво търпение се изисква и каква житейска мъдрост. На финала на нашия разговор, разкажете ни за някои от вашите проекти, който в момента се движи около вас. Извън. В момента играя в Народния театър. Да. Още утре имаме представление «Бележките под линия», където в момента репетираме с една млада колежка, вкарваме на място на друга млада колежка, която е бременна. Това е едното. «Народа на Вазов» е другото представление, което играхме преди два дена при пълен салон и великолепна реакция от публиката. Много обично представление. Предстоят ми, мисля, че и филмови проекти, но все още не сме стигнали до подписване на договор и не смея да говоря. Правило. За това. Да не се урочасат работите. Да. Горе-долу това е. Прекрасно. Желая ви от сърце успех във всичките начинания. Благодаря. И поздравления за прекрасната роля. Мерси. Продължаваме напред с Зала България, където утре вечер Националният филхармоничен хор ще представи три премиерни за България творби, едната от които е Танго, месата на Буенос Айрес на аржентинския композитор Мартин Палмери. Вижте повече. И ние подготвяме един концерт в петък с Националния филхармоничен хор, в който ще изпълним едно произведение, то е централно в програмата, от аржентинския композитор Мартин Палмери, което е една танго меса, която съчетава елементите на този аржентински танц, мелодията, хармонията и ритмите на Латинска Америка. И това е едно ново произведение, бих казал, за България. Ние го изпълнихме миналата година в Пловдив за пръв път, но софийската му премиера ще бъде в петък в Зала България.
Месата съчетава всички от тези елементи и части от католическата меса. И самия композитор в едно интервю казва, че неговата идея е била да запълни пространството в хоровата музика с нещо по-нетрадиционно. Всички знаем, че Пиацола е композитор на тангото, но за съжаление той не е писал хорова музика. А Мартин Палмери всъщност прави една компилация между основния латински текст на всичките части Кирия, Глория, Кредо, Санктус, Бенедиктус и Аниус Дей и вкарва тези характерни ритми и мелодии от тангото. Концертът няма да бъде в тази зала, той ще бъде в голямата зала България, която е чула какви ли не произведения и понеже самото произведение може да бъде изпълнявано в църква и в зала поради характера, който носи, аз смятам, че всички ще могат да се насладят на тази прекрасна възможност. Вече сме с Вал Стоева. Приятна, прекрасна среща по повод издание на Националната награда Бисерче Вълшебно. Добре дошла. Добре заварила. Кое издание? Стана 11-то, ако се не лъжа. Точно така. За 11-та поредна година даваме право на децата да изберат своите книги и да гласуват. Какво по-хубаво от това? Наистина, това отношение вашето генерално към децата, които сами, както се казва, направляват своите избори. Така. Това е наистина една отправна точка за мислене и за начин на живота. Да, и надявам се, че ще се умеят да се научат как да правят правилни информирани избори, за да може, когато трябва да вземат още по-важни решения, да са наистина по-добре подготвени. Как вървят нещата сега във малко? Искаме новини от кухнята. Истината е, че след 10-то издание си дадохме сметка с моите колеги, че имаме твърде много номинирани заглавия. Това са най-добрите книги на издателите в предходната календарна година, но така ли, че те са твърде много, дори разпределени по отделни категории и се оказа, че това обезсърчава децата. Изобилието всъщност ги кара да не могат да направят своя избор и те са склонни да се откажат. Затова от това 11-то издание ние поставяме едно ново начало, като въведохме дълъг и кратък списък. Беше много вълнуващо като процес за екипа ни, защото е нещо съвсем ново, но смятам, че това се оказа една добра крачка напред в развитието на наградата. Ами добре, тогава да вървим към конкретиката на ограниченията, които считам за изключително важни наистина, защото вижте какво се случва въобще и със света, с това изобилие от информация и накрая хората все повече опростяват и това е не случайно. Той просто отказва в един момент ума да възприеме всичко това, което ти се стоварва на главата и някой трябва да ти го селектира. Така и всъщност все пак за да запазим този баланс между, тъй като в фокуса на наградата всъщност са нагласите, уменията, интересите на българските деца, т.е. Бисерче Вълшебно мери нивата на читателска и функционална грамотност, а не толкова по-скоро не претендираме да изберем най-високите по стойност книги, както биха ги избрали възрастни жури от критици и литературни критици. И за да запазим този баланс, всъщност въведохме два панела на журито от 166 подадени номинации в дългия списък. Да, изключително много. Което, между другото, показва за пореден път, че има разцвет в книгоиздаването, особено след пандемията. Но тези 166 заглавия, два панела на журито, трябваше да изберат своите книги по 10 заглавия в художествените категории. Те вече са 5. Въведохме и една категория за най-малките от 3 до 5 годишна възраст. И разбира се, категория Нещо търсачи, моята най-любима, в която събираме нехудожествените заглавия, за да развиваме тази научна грамотност и критично мислене. Журито там трябваше да избере по 25 книги и да бъдат подредени така според най-предпочитани, най-малко предпочитани, колкото и да е трудно, между другото.
И най-голямото предизвикателство беше пред панела деца, защото 210 деца се включиха в оценката на тези заглавия. И те също имаха... това ще да питам колко са определящите. Експертите, възрастни критици, учители, библиотекари, психолог, логопед са 13, но децата са 210 и те всъщност имаха малко по-малко от 2 месеца да прегледат книгите в своите категории и да изберат тези заглавия, които смятат, че трябва да продължат напред. Нашия екип след това се постави точките от двата панела и всъщност се получи една много балансирана селекция. Не успяхме да съберем по 10 книги в художествените категории, тъй като някои от заглавията имат равен брой точки, но така е ли, че в краткия списък са 81. Ей, много кратичък този списък. Браво, наистина. Краткостта, сестра на талант, казва Чехов. Но няколко думи за самото жури, което се наема с тази нелека задача, и защото това си е доста работа. Така е. Много съм щастлива, че председател на журито е госпожа Лилия Рачева, изключителен родит в областта на детските книги. Друг член на журито, чието мнение смятам за особено важно, е това на Сивила Шакирджийска-Бенатова. Тя живее в Щатите, има изключителна програма за развитие на интереса към книгите и изкуството. И разбира се, учители, библиотекари от цялата страна, с които работим повече от 10 години, още преди да съществува Бисерче вълшебно, и които наистина дават право на избор на децата. Не се водят по... т.е. не ги дърпат след себе си, а по-скоро им дават възможност да мислят и да изберат най-доброто за себе си. И разбира се, децата са част от читателските клубове Бисерче вълшебно, една мрежа, която развиваме от 2018 година. И сега вече приемаме и нови членове. Много съм щастлива да кажа, че имаме над 145 регистрирани клуба в цялата страна. Това е невероятно наистина, което правите, защото е парадокс. Наистина България е парадоксална държава, което невероятно е това нещо, че индивидуалните усилия, индивидуалната жест на определени хора се равняват, а най-често надминават многократно цялата българска държава в отношението си към някои сегменти. Ето това, което вие правите, що се отнася до децата. Не го прави, има никаква формация държавна, обществена и така. Манол, което прави, нали, свързано с негови инициативи, прави колкото цялата държавна администрация. Ма как е възможно това? Не знам, казвам го с голям възхищение към вас, но и голям мисъл така към функционалността на тези, които са призвани да ни управляват. Аз гледам да не си задавам тези въпроси. Ама задавайте си ви, защо? Да не се отчаяте ли? По-скоро предпочитам да върша работа. Смятам, че това е много по-важно и всъщност за мен най-важното е, че не съм сама в това, което правя. Наистина има страхотни учители и библиотекари в цялата страна, чието труд не се забелязва. Не, но те правят... Те са почти унищожени от лоши условия, от на места. Са много трагични условия. Какво да си говорим? Така и въпреки това се случва. Надявам се, че между другото ще можем да покажем това на 13 май, когато е планирана, освен церемонията по награждаване на победителите в Бисерче вълшебно, и една конференция, свързана с предизвикателствата и проблемите пред четенето и децата и детските книги. И там ще дойдат да споделят добър опит именно такива хора, които вярвам, че могат да дадат надежда, че промяната е възможна, защото си мисля, че именно това ни липсва в момента. Твърде обезверени сме, но истината е, че когато човек работи с деца и когато се абстрахира от проблемите, гледа да свърши работата си, нещата изглеждат малко по-различно и се надявам да го покажем на 13 май. Аз не се съмнявам вас, Вал. Със сигурност ще го покажете. Разбира се, че има света, има проблеми с функционалността, грамотността на децата, по какъв начин, въобще четенето, нали, с всичките въпросителни, в които просто новия свят. Децата са в едно голямо изпитание. Такова, каквото поне в нашето детство нямаше такава въпросителна въобще. Как и какво, докато днес това е ужас, което им се товарва. Така е, но те са много по-издръжливи. Те се справят с страхотни предизвикателства,
журито, детското жури, което трябваше да направи краткия списък, е живо доказателство за това, защото аз бях безкрайно притеснена, че ги подлагаме на много голямо изпитание. Не искам да кажа тормоз, нали, но наистина трябваше да подходят хем отговорно, хем да прочитат огромен обем книги. Но така или иначе, ако се върна към наградата, краткия списък е страхотен. Надявам се, че родителите от тук нататък, тъй като това е тяхната роля, както разбира се и на учителите и библиотекарите, да отворят сайта на наградата biserch.com. Да разгледат книгите. Между 10 и 12 са в художествените категории и 25 книги в категория нещо търсачи. Децата имат време да изберат най-напред своите бисерчета, да ги прочетат и могат да гласуват чак до 23 април. Всъщност това е доста нормален срок за четене и гласуване. И се надявам, че това ново начало, което поставихме, разбира се, и трябва да отбележа с финансовата подкрепа на Столична община. Разбира се. Се надявам, че ще ни позволи да отговаряме на тези цели, които сме си поставили, а именно да децата винаги да са на фокус, да отчитаме техните нужди, интереси и нагласи, за да се превръщат те в читатели, което естествено ще ги направи силно вярвам, критично мислещи възрастни. Читателя още малък, по-голям, възрастен, това са по-добрата част от човечеството и няма какво да се лъжем. То е видимо какви са резултатите, когато ни заобикалят нечетящи хора. Още веднъж подсещаме biserch.com, защото това е най-важното, което нашите зрители и родители, които ще предадат на децата си, трябва да знаят. До 23-ти е гласуването, краткият списък. И вече 13 май е самата церемония, самия финален празник. Сега, тъй като вие сте концентрирана в нуждите на децата, в това, което наистина тях ги вълнува, дайте ни един-два жокера, кое е най-голямата нужда всъщност на децата? Кое е най-голямото им препятствие, може би? Децата имат нужда от разбиране, подкрепа и безрезервна любов. Това си мисля. И всъщност не винаги успяват да го получат, т.е. не винаги възрастните общуват с тях. Това, между другото, много ясно си личи по избора им на книги в Бисерче вълшебно, колкото и да е странно, но реално всяка година мога да си така да си направя добър извод, една сравнително представителна извадка за техните нужди. Именно това е. Те се страхуват точно като нас, те имат нужда от приемане, от обич и всъщност имат нужда от възрастни, които да общуват с тях. И то като равни, а не като деспоти, които управляват своите крепостни. Така е, не си даваме сметка за това, но мисля, че това сме го говорили доста и за съжаление все още не наблюдавам тази промяна, която ми се искала. Уви не. Уви не, да. Но ние работим в посоката, именно да не влизаме там, че пак ще почнем да се отчаяваме, няма да се отчаяваме. Поздравления за всичко, което правите, Вал, и успех на случващото се. Не се съмнявам, това е 11-то поредно издание, как се казва, прокаран път. Благодаря. Благодаря. Специално ще си говорим за наградата Астрид Лингрен, не остана време, защото се разговорихме, но да видим какво се случва и с детския Нобел, но това отделно ще се разберем. А продължаваме напред с известния словенски писател Драго Янчар, който беше гост в България по повод празника на словенската култура. Словенският писател Драго Янчар гостува в България за първи път. Той беше в София и в Пловдив по повод отбелязването през февруари на празника на словенската култура. България и Словения са сред вероятно немногото страни по света, които имат празник, който посвещават народната си култура. В Словения този ден е свързан с смъртта на големия словенски поет Франце Прешерн, първият класик на словенската литература. Драго Янчар е сред най-изявените и превеждани съвременни словенски писатели, автор на 12 романа, 16 сборника с кратка проза и есеистика и 10 пиеси, някои от тях поставени в България. На български са публикувани романите му «Градителят», «Митът за Дедал», «Тази нощ я видях» и сборникът с разкази «Ученикът на Джойс». В Пловдив той гостува по покана на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Тук бе и преводачът му на български професор Людмил Димитров. На срещата присъства и новата посланичка на Словения в България, нейно превъзходителство Наташа Бергел.
приятелски обиски, писателски обиски. Това е едно приятелско и писателско посещение. Отдавна имам контакти с България, с моите преводачи и конкретно с професор Людмил Димитров. Тук са преведени 4 мои книги, 3 мои пиеси са играни, така че беше крайно време да дойде и лично в България. Отзив в Financial Times за сборника с разкази на Янчар «Ученикът на Одисей» гласи: тези изтънчени елиптични разкази доказват, че сме осъдени от историята на повтарящи се насилствени събития, а едновременно с това, че постоянното им повтаряне е единственият начин да ги усвоим и преодолеем. Със съжаление отбелязваме, че не се учим от старите си грешки. Древните римляни са казали: история магистра вита. Историята е учителка на живота, с което са вярвали, че уроците от миналото трябва да служат на бъдещето. Уви, винаги повтаряме старите грешки, което е неприятно. Ние, страните от бивша Югославия, казахме: добре, хайде, стига толкова. Край на всички войни, край на всички конфликти. Но ето, че това не се случи. Войните и конфликтите продължават. Знаете ли, аз обикновено говоря за личностите в историята. Интересуват ме хората. Много често се случва така, че историята идва при нас, а не ние влизаме в нея. Да кажем, един човек може да живее в някое отдалечено село, в някаква глуха местност. Но какво се случва в един момент? Идват хора в униформи, с различен манталитет и различни порядки. И те започват да влияят върху неговия живот. Тоест, не човек живее исторически живот, а историята навлиза в неговия. Затова разказвам често в книгите си и се питам какво се случва с конкретния човек в неговия живот. Значи ли нещо за него любовта, когато някой се бори за самото си преживяване? За най-голямо съжаление на много хора, голямата им грижа е как да преживяват. А всъщност живота ни трябва да има друго предназначение. Некои свое живление в моих книгах и туди сицер, па в час их то не могоче. В следващите минути ви срещаме с младия хореограф Деян Георгиев, който разказва повече за танцовия си спектакъл «Свързан», както и за международния фестивал Airways. Airwaves е платформа, която презентира млади изгряващи хореографи в Европа главно. Европейска платформа и е най-старата платформа, която презентира млади хореографи. За първи път в България Живко Желязков, който е артистичният директор на Derrida, е бил част от тази платформа. И сега аз имам честа и големия късмет с помощта на много хора да бъда и аз част от нея. Фестивал, който организират, ще бъде през месец април, от 26 до 29 април. И там ще бъдат събрани много хора от индустрията. Ще бъдат поканени креативни директори на фестивали, хора, които се занимават с съвременен танц. И ще изгледат всички 20 представления, които са селектирани. И целта е след този фестивал да се получат някакви покани за други фестивали. Представлението Wired има малко буквално заглавие, но същевременно тази свързаност носи много голяма комплексност вътре в себе си. И затова реших просто директно да бъде назовано по този начин. Цялата идея се роди по време на първия локдаун, на време, в което някакси много всички много мислехме върху това на къде отива човека и на къде ще отиде евентуално след като свърши тази пандемия, тя ще свърши или как ще свърши, на къде ще отидат нещата и как ще можем да живеем едни с други след нея в това време, когато не знаехме как ще се развият нещата. Заповядайте на 8 март от 7 часа тук в Derrida Stage. Ще бъде по-различно от миналия път. Всеки път е по-различно, защото първо съм сам и мога да се правя каквото си искам. Второ, че
в тази среда, която построихме с екипа, някакси тя го прави да е живо всяко представление, защото не можеш да стъпиш по един и същи начин. Аз и по такъв начин го мислех да бъде много лично преживяване, затова съм сам, малко като аватар на човека, който гледа. Все едно гледаш себе си в тази среда, който се бори, на къде ще отива цялата тази борба, която накрая някакси нишката се къса и минаваш през нищото, изчистваш се и се връщаш обратно на пазара, както се казва в будизма. Това беше от нас за днес, но не пропускайте на всяка цена утрешното ни предаване, когато тук в студиото ще се опитаме да направим един анализ на културните измерения, последствия от войната в Украйна. Утре е мрачната първа годишнина, надяваме се и последна от това зловещо събитие с професор Калин Янакиев и Теодора Димова. Ще говорим по този въпрос. Приятен ден!